Look, and sun, and plural, and the beautiful. And sun. And sun? Yeah. Там я пошёл, я не так сразу. Ставлю мне на время за на край. Ай, каков звонок? Това с лодката са ги спитали. Виж, какво е рибка. Двигател на това. На това коралче. Че какво е интересно, синьо и жълто. Ето, да, гледайте. И се скри при тала нещо. Тя отиде при мръсницата, тя ми е брак и тя вече. Ема, но ти е толкова тъжо. Чики. Прича до края. Към края, към брега. Но вътре сигурно по-чисто. Смол ансама. Tanker, and sea glass, the tanker, tanker. What tank to grab? Корабли. Да, бе.
си нарива са пчела горе. Да. И мързело. Как сме върху. Интересно то как се ориентира, бе. Да, е, аз това се зачудвам. Че салат, само че жълто. Look under, under flower. Flower. Look ориентирал. Сигурно и той бая обикалял. Както... Ти да се въртат, тук имаш. Да. А това е майко. Претупа. Thank you.
Thank you fuel, ship Turkish. Thank you fuel, ship Turkish. Ship Turkish. Това е резервуар някакъв. Танк е фил. На танк. Танк е... Не, това е резервуар някакъв. Или е самолет някакъв. Танк като... Танк за резервуар. На... На кораб. Резервуар так. Той нарочно го прави. Вече подава газ само когато трябва да се разбере. Казва още един тур да ходи да дадим. Ма има кофичка човек, тя служил, бе. Знаеш ли да ходи, да? А, дълга така. Се издяваш ли да казвам да се тръгвам? Това трябва вече към края. Гледам, че по записа е 23 минути. Иха! Още 7 ще издържи. Не казвам да се тръгвам.